Ама на тебе, момент там ми е силата. Ще си измислиш нова сила и друг номер. Няма да се правиш на интересен и като кълнеш и да богохулстваш. Ма ти като видя иконата... Защо намесваш религия? Защо намесваш религия, бе, човек? На 6 Казвай каквото искаш, тук обаче не дей да намесваш религията. Какъв религия? Еми, нашата, която ти нямаш, демон такъв. Ма ти пидерас, виждал ли си на църква да ходи да съм? И цядие. Айде. Видяхте ли как веднага махна Дарки? Вие да не биде имахте оперативка на тираджиите. На сладката му цунка, вик. Да ти го натреска този спортен кур. А ти ли има спортен кур, бе? Като такава палена свеж е цялата във воса кура ти. Като свеж, която е цялата се е стекала восъка по нея. И това е кура ти. Какъв спортен кур имаш ти, бе? Мекушава рибо. Имал спортен кур. Такива мисирко. Ти като се изпикаеш, после ти тече още 5 минути в крачова пикнята от твоя смачкан чеп. От твоята дърпана пишка. Имал спортен кур. Нещо ти си говорил постоянно за твоите органи, бе, човек. Той по това показва, че те не работят.